Историите на Куин, Пинг Флойд, Кис и още много ще откриете в книгата История на рока. Това е книга, която отваря прозорец към определен рок жанр и представя неговите легендарни представители. А ако сте фен на рок музиката, тази книга ви предлага невероятно пътешествие през десетилетията на еволюцията на рока. Не само изследва историята на тези групи, но и подчертава въздействието, което те оставят върху облика на музиката и културата. С детайлите и дълбоките анализи книгата успява да пренесе уникалният дух на рок-ерата и да припомни на читателите защо тези групи продължават да бъдат обожавани от милиони фенове по цял свят. Кои са най-важните творци в световен мащаб? Как са започнали със своите групи и кариери? Какво те прави рок-звезда? Отговорите ви очакват в книгата История на рока.